Здравейте, до сега готвих. Изпържих картофи, но ги изядох. Днеска стомаха ме скъса и ходих до едно място. Предполагам се сещате. Що ли го казвам, но както е да. Картофите ги изядох. И това са чушки с яйца, ще хапна от тях. Какво ще да става? Това също се води миш-маш, но само две съставки. Ако ви е харесало видеото, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала. Абонирането е безплатно. До нови срещи!